И гледам момента, в който Крис говори с Елизабет, нали, най-добрата му приятелка Да. от реалния свят, която му казва, Да. Крис, Елеонора е фейк. И той вика... Тя дали не ревнува? Да, тя дали не е просто, защото е приятелка с Марти и Доника. Елеонора, сега ще ти кажа, това да тръгна да обяснявам преди малко. Като виждам, че едно момиче е красиво и някакво много нежно такова, аз си представям, че тя е елегантна, с страхотни обноски и се държи много яко, много мило и така нататък. Елеонора се оказа, братле, направо направих еди, какво си ходих там, беше ми много яко, направо стана. Съвсем леко скъсяваш дистанцията и човека е готов. Ще ти покажа как става. Добре. Трябва ли да те целувам или? Здравейте, добре дошли в моето реалити шоу и поредния коментаторски, ергенски, дори не знам какво е епизод. Днес на гости ми е Марио. Марио, здрасти. Здрасти. Марио, ако се чуете откъде, беше участник в последния сезон на Диви и красиви и сериен участник по чалга клипове. Само в един съм участвал. Хубаво. Буквално. Само в един ли? Само в един. Мислех, че са повече, бе. Не само един. Но ето, виж ме, мамо, успях, коментирам Ергена в YouTube. Какво става, Марио, как си? Много съм добре, благодаря за поканата. Споменаваме го веднъж преди известно време и от тогава гледам Ергена, само за да мога да дойда тук и да коментираме заедно. Може да идваш и на Watch Party-та в понеделник. Когато съм свободен, ще билети го в направя. описанието. Къде е камерата? Давайте. Много е готино. Има и ядене, пиене, сгодни жени. Да, има ергенки. Тази седмица ще има и ергени. Кой бе? Изненада. Клифхенгър. Да, Не няма е да добре. кажа. Не казвай. Не, тайна. Ето, добре, и аз може да дойда. Яко, скандална седмица. Хареса ли ти това, което гледа? Не. Що? Това е скандал. Мене ме дразни. Не знам, ти нямаш, принципно, знам, че си правиш списъци, ама сега нямаш Нямам. нещо, Тук по от 2 което да седмици съм мега вървиш. неподготвена. Да. Мене много ме дразни антагонизирането на Стоян, генерално. Защо? Защото момчето не го заслужава. В смисъл, не е чак толкова зле. Там Цвети, Симона и чай си избера още някой. Коя Цвети? Велева? Да. Симона и... Всъщност май само те двете. Не, тя по мене даже вече не се обажда за него. Някакси антагонизираха момчето. Те са готините в формата и в момента, в който някой им се противопостави, всички им скачат. И да, някакси много излишен хейт яде. Там, като беше това с моя мъж, кой къв мъж е, кой е най-успешен, кой може да готви. Там. Това беше много тъпо, според мен, Именно. цялата статистика и класация. И тези гласуванията... Да, това беше много тъпо и съгласна съм, но мисля, че до някаква степен Стоян си го заслужава. Смисъл, Никой не заслужава чак такова нещо, човек. За мен той е най-кринч участник в реалити за последните 5 години. Има как, ама това не го прави лош човек и не заслужава такова отношение. За да ти направя паралел от твоя сезон на Диви и красиви, мога да кажа, че би го сложила горе-долу на една везна с Масурски. И Божинка. Не, Божинката не знам. Не, Божин. Между другото, това е много интересно. Те много си приличат за мен. Преди 2 седмици се видях с Божин случайно на Витушка и се заговорихме. И майка му на Божин гледа Ергена и му е казала, че супер много си приличат с Стоян. И преди да продължим, понеже тази седмица в Ергена темата е сватба, моите приятели от Макарон БГ имат бокси с над 200 преживявания за най-щастливия и най-специалния ден в живота на една двойка, а именно тяхната сватба. Имат и много други боксета и може да разгледате всички преживявания, които са над 1000 в техния сайт Макарон.bg, а с моят промокод AMA10 получавате и 10% отстъпка. Така че, давайте. Аз това го казах и някой ми каза, изобщо не е вярно. И аз му казах, не е вярно. И Божин си беше качил негова снимка в ChatGPT и го беше накарал да му махне косата и да сложи очила. Човек, заклевам се, едно гледам Стоян. Те са абсолютно едно. Аз не можах да правим. Не, той в началото, просто и той говори за малко по-мистериозни някакви мистификации и такива. Говори за мета неща, които те определено бих си вайбнали, но... Според мен, да. Стоян се опитва да вайба с всички. Аз мисля, че той е... Но това не е окей. Не знам. Той се нагажда спрямо ситуацията. Аз разбирам, че те малко прекаляват момичетата с натискането, ама в крайна сметка то знаеш в реалити. Да. Винаги е... Просто не го заслужава. Аз това ти казвам, аз го виждам, той е добро момче, сигурност създава малко впечатление, един такъв дисонанс, който казва, аз не търся бърз контакт с жените и след това всичките започват да ги пипа по краката, те за втори път си говорят, примерно, ама
Де знам. Това не е окей. Аз съм човек, който докосва. Аз лично бих го направил, ама сега оправдавам. Марио, гледали сме те в реалити, моля те. Търся доброто в хората. Любовно реалити сме те гледали и тебе. И никога повече. Никога не казвай никога. Иляна в този случай на мен ми харесва стоицизма. Бетина се заявява. Това момиче за втори път го виждам на екран. А Бетина ли? Да. Да. И тук съм си записал, понеже вчера трябва да си правя записки, докато гледах епизодите. Айде, давай с твоите записки, че аз нямам. Сега ще ти покажа какви са ми записките. Първата реплика, която съм чул на Бетина е: искаш ли сега ти отзад? Само това съм си записал. Това е когато играха тениса, но нейната реплика оставена е: искаш ли сега ти отзад? Стоян според мен ще се зарадва на тази реплика, независимо какъв е контекста. Той мисля, че не го загря. В смисъл, ако беше ти със сигурност веднага ще се смееш някакъв такъв, но той не го загря въобще. Това, което, като си говорим за това гласуването, има нещо, което не излъчва, защото казват, че Крис е най-забавния. Не го виждам. Аз не искам да хейтвам Аз също не мисля, че е най-забавния. Но на мен по никакъв начин смешките му са много на моменти детински, някакви такива първосигнални и на мен не ми е забавен. Аз това ти казвам, явно не се излъчва всичко. Естествено, че не се излъчва всичко, но аз не мисля, че Крис е най-забавен. Според мен просто има някаква, още от самото начало на сезона, нещо като иерархия построено, че Крис е едва ли не главният ерген, той е топ на ергена, нали? Той много се опитва да бъде. Още ако в началото го бяхме коментирали, много се опитва тея лъвчетата, тигърчетата, момчетата. Аз ги надъхвам, казвам и викам: готин, гледай си живота, оправи се, те ще се оправят. Hands down, нещо, което искам, това може да го клипираме. Марин е единственият човек, който може да износи формата един ерген с 20 жени. Факт. Този човек може всичко. В смисъл, брутален гаслайт, брутална манипулация. Да. Едновременно с това е добро момче и ти виждаш, че е готин, топ сваляч, фъкбой на много високо ниво. Добре, супер, нали, секси, висок. Какво ще рече изглежда добре? Той е Аполон, той е бог. Да. Буквално. Човек, той и може всичко. Много добре, да. Единственото, което не ме е скефи там в една игра, говореше някакви твърде отработени неща, когато... Знаеш ли, те са твърде обработени, когато ги виждаш ти като зрител. И защото те ти се... Той ги повтаря на всички момичета и те ти се набиват в главата. Вече няколко... Аз имам предвид там, когато гласуваха за най-искрен. Там пак определяха богат, еди какво си еди, що си, най-перспективен еди какво си еди. Някакви такива неща. Защото те нали имаха едно гласуване. Да, аз съм съгласна, просто ти казвам, че когато го гледаме отстрани, можем да го хванем. Но ако сме там на момента, никога няма го хванем. В смисъл, аз самата се усещам, че на моменти, като го гледам, когато е насреща с което и да е момиче, защото той всичките са му супер, всички са му уникални, с което и да е момиче да е насреща. Много се радвам, че бях тук с теб днес. Да. Изкарах си прекрасно. Беше супер, беше страхотно. За една не е казал, че има лоша среща. И след това на синхрона говори малко по-различни неща. Гаслайта на годината. Когато призна на Михаела, че е целунал там Алия и след това казва: съжалявам, че понякога допускам да правя неща, които не желая някакси да се влияе от хората. И той говори за това, че не искаше да го води този разговор с Вероника. Обаче Михаела чува: аз съжалявам, че целунах Алия. Алия чува: аз съжалявам, че целунах Алия. И след това трябваше да пишем писмо да се обяснява. Именно, обаче мацката влиза във филм и в момента, в който тя 3 дена е във филм, тя още повече се вглъбява в това да му направи добро впечатление и така нататък и така нататък. И той след това е някакъв не без споко, всичко е наред и пуска едно писмо, в което и казва, че всичко, което... И тя още по-влюбена. Маняка е... Да, казах ролята на Ерген. Топ ниво. Определено буквално този човек. Отдавам се 100% и го казах, че ако някой следващите ергени се чуят какви ергени трябва да бъдат, това е талона за ролята на ерген. В смисъл, много добра игра, даже може да го вземете в театъра, но от гледна точка на това, че си играеш чувствата на момичетата, въобще не ме кефи. Аз след това си мислех, с което, ако още е с момичето, което е спечелил формата, ако сега гледат заедно сезона, той ще има проблеми всеки 5 минути. В смисъл, нещата не са окей. Поне аз това си го мислех. Ако сега е с Михаела или ако сега е с Алия. Ти мислиш, че това са двете фаворитки? Еми... Потенциални финалистки.
Любомира няма никакъв шанс. Така. Въпреки, че ние изобщо не коментирахме, че влизат там някакви хора. Но тук Ники Никол стайл, нали знаеш, излиза. Да. Ама Любомира, нейното участие ми е супер излишно и факта, че той се пуска на среща с нея и е супер въодушевен и това ми е една идея фейк, защото очевидно ти познаваш Виктор отвън и си проследил цялата ситуация. Да. Сега ще направя друг паралел и на тебе ти е казано и смисъл, ти си чувал, че това момиче не е, нали, точно това, което показва по телевизията за себе си. В следващия момент пък Крис върви, имам усещане, че той върви към същия сценарий, който беше миналата година с Мартин. Да. В смисъл, всички му говорят, Елеонор не е такава, не е такава, не е такава. Ти видя, че тук що идвам и гледам епизода в телефона и гледам момента, в който Крис говори с Елизабет, нали, най-добрата му приятелка. Реалния свят, която му казва, Крис, Елеонор е фейк. И той вика... Тя дали не ревнува? Да, тя дали не е просто, защото е приятелка с Марти и Доника. И аз съм някаква човек. Това не ти го казват момичета, които са вътре в къщата, за да си конкуренция. Това ти го казва най-добрата ти приятелка, която е от реалността. И усещам, че миналата година, например, Мартин на мен може би не ми вярваше, защото бях вътре в конкурентна среда. Но ако е сегашна ситуация... Пък ти си го харесваш, какво? Да, и ако е сегашна ситуация, аз влизам като най-добрата му приятелка и като таен агент и му кажа, пич, тая е фейк и той ще... Значи тая е фейк. Разбираш, няма как. Ама виж сега, аз и за сега не съм сигурен. Един мъж като си втълпи нещо и не може да му го избиеш от главата. Да, виждам. Аз съм потрес човек. Това е като Стоян. В смисъл, независимо какво прави Симона, то е за да го надъха, то е за да покаже ревност. Не пич, тя просто не те харесва, тя просто няма никакво желание да си там. И в момента, в който и махнеш вниманието, там махнеш прожектор от него, насочиш към някоя друга, много ясно, че на нея ще е тъпо. Тя не е най-специалната. И заради това тръгна да убеждава Илиана. Това беше най-тъпия разговор, който съм гледал. Супер тъп разговор. Аз знам някакви неща от кухнята, които ще си кажат момичетата, когато излезнат, нали, от предаването, защото не може да се коментира. Това е... Супер тъп разговор. Ти не мислиш, че той говори на двете едно и също, ала бала, след това... Аз мисля, че в случая на Симона липсваше аргументацията, защото беше стабилно на градус. И по-скоро това, което аз видях в ситуацията е, дали защото съм ергенка, дали защото я познавам, но не беше това да направи интрига, чисто като да ги скара, а по-скоро замисли се преди да си даваш напълно сърцето на този човек, защото каква е тя? Те спят в една стая. Се тая? В смисъл няма как аз да приема, че тя с чисто сърце го прави това и няма как да Илиана също да приеме, че с чисто сърце го прави. Факт, аз съм съгласна с това нещо. И най-важното, абсолютно това, което каза ти, нулева аргументация. Това момиче след това отива и започва да говори съвсем различни неща, когато Стоян я конфронтира едно в едно. И тя вика, не, тя, защото не е в главата. Тя има глава. Нека тя да реши как се чувства. Определено се заплете доста, съгласна съм. Но цялостно според мен целта на разговор беше по-скоро Иляна да не се пуска толкова насляпо. Аз даже преди 3-4 седмици имах пост в Трец, в който питам Иляна, сега като гледа всичко това, как се чувства. Нали, защото уж тя е фаворитката, тя беше казала на няколко места, че тя се чувства най-специално за Стоян, някакви такива работи и в следващия момент гледаш Стоян, който излиза на среща с Симона. Той кари на 4-5, аз не знам колко срещи. Аз всеки път, като си пусна Ергена, той на среща с Симона. Буквално се едно гледам Виктор и Бранимир от миналия сезон. И тя го бута и му вика, не остави ме, и той се набутва. И сега на мястото на Иляна, която, нали, не го знае това, защото тя дори Симона да го каже, тя няма да й вярва, защото нали са конкуренция. И сега в момента, като го вижда, как се чувства? Защото аз лично би ми станало много тъпо. Аз още стоя в твърдението, че може би Стоян прави тези неща за пред камера. И това го имаше като синдром в нашето предаване, въпреки че не искам да правя никакви паралели и не искам да обръщам разговора към мен. Хората се чувстват длъжни да правят нещо за съдържание. Никой не ги кара. Никой не го иска. Не мисля, че го прави за съдържание. Аз мисля, че иска да предложи някакво зрелище на хората и заради това се навива на всичко. Нави се на Марин да облече рокля, нави се да скочи чисто гол. Там опитва се да даде някакво съдържание. По същина, аз си мисля, че и близостта към жените, той не го чувства така. Той не мисля, че не мисля, че е несигурен или непостоянен в желанията си към жените, обаче просто се стреми да направи нещо, за да е по-интересен и това му играе много лоша шега.
по-скоро мисля, че иска да угоди на всички жени. Защото, виж, когато е с Иляна, уважава някакси се едно границите и вижда на нея какво ще й хареса и той става този човек, който на Иляна ще хареса. Най-силно какво ме прави впечатление, извинявай, че те прекъсвам. Бърка. Точно е с това бърка, защото в момента, в който той тръгна да пипа Симона и Симона му казва не, и сега с Иляна ми направи супер голямо впечатление, когато се върна от срещата там на плажа, целувахте ли се и тя вика не и вика защо и тя, и аз не знам защо. Мисля, Иляна каза, че не знае защо не се сцелували. Да. Някакво, може би пък Иляна иска ти да направиш стъпка и да си малко не знам. Според мен е точно същата ситуация, само че той мисли, че Иляна не иска да бъде докосвана и да има някакви граници и затова той ги спазва. Същевременно, понеже има някакво очевидно физическо привличане към Симона, той супер много натиска към нея. Което аз не разбирам. Окей, той харесва супер много физическо привличане към нея. На срещата, която имаше с Санта Китана, която бяха само двамата, тя искаше той да бъде по-експресивен, по-див. Той го правеше. Да. И виждам как спрямо жената, с която е на среща, прямо, докато той беше адаптивен. С Мария. Той просто е адаптивен. Окей, ама беше с Мария на среща. Да. Супер кринч среща, между другото, това да ви се отправи на брега на морето и се държат така кръстосани ръцете. Това за ми беше бати кринджа, но както и да е. Момичето обаче там си го износи. Вика ми, добре, сега ще изтърпя тази среща, ще се правя, че ми е приятно, даже може наистина да ми е приятно. Да, окей, обаче виж там тя почва по някакви да кажем философски теми и той веднага влиза в този вайб да може, в смисъл да се покаже като философ. Хамелеон? Това не е яко. Що? Защото ти не виждаш кой е той. Ама той може да е всичко това. Не. Що не? Защото не е. Защото се вижда. Не знам. Не, знам, че просто го харесваш и искаш да го защитиш. Не го харесвам. На мен това е момента, в който с Симона и двамата, и те и двамата не се прави, и двамата не ги харесвам, но това, което прави Симона е нещо изненадваме. Тя може да избере лесния път, ако е само за известност там. Това е нещо, което мене малко ме бъгва, защото не съм сигурен Симона какво прави в предаването, дали иска да стане известна или наистина търси любовта. Не е за популярност. Именно, защото тя можеше да се пусне към Стоян и нещата им да се случат и тя да е най-щастливата и той да си я обича до края на сезона. Обаче тя манипулира ситуацията, опита се да го изкара него виновен, защото тя просто харесва Крис и иска да се пусне към Крис. И това и беше цялата акция, която е успешна вече. Смисъл, това е много хубаво, като каза, че ако Симона искаше да е известна, ще си бута със Стоян, защото тя беше сигурна финалистка. Дали победителка или не, гаранция и дава, че тя откарва цялото предаване. И ако ти си вътре за популярност и виждаш, че нещата ти отиват по такъв начин, защото въпреки интригата, която тя се опита да направи там с Иляна и Стоян, дето всички твърдят, въпреки това, че го нарече бати идиота, въпреки гадното отношение, което тя има към него, той даде роза. Това е, защото е бълък. Не е бълък момчето, но просто е мъж. В смисъл, ние сме такива. Мъжът ще преглътне абсолютно всичко от жената, която иска. За жената, която иска, да, факт. И затова ти казвам, че Симона, каквото и да направи, той ще продължи да й дава рози. И реално тя, ако наистина е там за популярност, бам, остава състояние, няма проблем. А в момента виждам някакъв завой към Крис. Обаче продължава да коментира Стоян, което е смешното. Тя все пак още е in between. Не мисля. Не можеш да се държиш. Не можеш да държиш по такъв начин с човека и след това кажеш, че си in between. Аз съм съгласна, че не може, но знаем, че жените го правят масово. Не знам. Знаем, че това е масова практика и знаем, че като маймуните, не пускаш един клон, докато не хванеш следващия. Тук ще разбирам, че Анастасия и Бетира са две различни жени. Анастасия няма в предаването, но различни жени. Не, аз просто си мислех, човек, те дори не си приличат. Чак да не си приличат. Не знам. Трябва да обнова тази картинка. Важното е, че Пламена не я показват по никакъв начин, откакто е фенка на Марин. Да, защото тя няма никакъв сторилайн там. Защото тя няма време да отиде на среща. Не, просто Марин не я вика. Как ще викнеш бубето, братле? Идва Пламена, те харесва, ти си някакъв. Знаеш какво? Избирам бубето. Той просто явно наистина харесва Милки, някакво такова мацки. Тя е по-мене по-голяма от него. Не, тя е на 24. Какво? Мисля, че пише 24 човек. Колко пише? Виж на снимка, нямаш ли? Не, я гледа от телевизора е заредена с плашката. Как ще на 24? На 24 е. Въпреки, че изглежда колкото Санта Китана. А това, че Санта Китана абсолютно изчезна, никой вече не обръща внимание. Защото тя няма сторилайн няма любовен сторилайн. Но за бубето... Това беше една изгубена. Можеше да се случи според мен между Санта Китана и Стоян. Тя защо трябваше да си харесва Марин?
Някакъв момент, в който си харесваш Марин и предаването за теб приключва. Защото при Марин не може да се наредат, ти виж каква опашка. Ама аз това казвам. Аз това казвам. Някакво... Ама знаеш кое е най-интересно? Това ще ти кажа. Той избира бубето пред бубето пред Пламена. Защото Пламена не е негов тип жена. Той не харесва този тип жени, които са направени с силикон и така нататък. Той харесва бубето, Михаела, Румяна, този тип по-естествени момичета. Аз съм го настоявал същото, не е вярно. Но както и да е. В смисъл, аз казвах, че много харесвам естествени жени и сега виж ми трак рекърда. Руси силикон с оперирани носове, Подред ли? Викаш след Ванеса, тя повлече крак. Не, той преди сета. Окей, слушай, наистина си говоря. Аз и с Ивелина си го говорих. Да. Той наистина и в реалността си харесва, си пада под кръвта аз жени. Ти казах преди малко, че познавам жени, които са били с него, така или иначе. Да, извиняй. Да. Ма не, той аз ти казвам, за мен той е наистина много готин пичага. Много свестно момче, усмихнат, готин. Много се радвам, че не съм жена влюбена в него. Аз също. Тъжно ми е, че съм мъж, който не смятам, че се конкурираме за едни и същи жени, ама сега, като съществува той, аз защо съществувам? Марио, ти също си хубав мъж, който ти става. Да, погали се малко, направих ти четка. Не, виж, аз също мисля, че е много добър човек, просто наистина страшен женкар и да не ти е вкъщи. Да. Освен ако не ти е брат. В смисъл, че ти е брат, съм сигурна, че ще бъде страхотен брат, но мъж, не. Възможно. Кой си тръгна сега? Тръгна си Вероника. Цвети Ненова, това беше супер странно, тя уж му беше фаворитка. Коя е Цвети Ненова? Как ще му е фаворитка? Там 4 на... Да, бяха на една среща, тя му даде такова, той я викна на 4 срещи. Да, Елена май беше на една или две. Елена е топа. Това момиченце Евала, не знам, не ми изглежда много готина, но явно те не я харесват. Разбрахме защо Нурджан остана. За да може след това да дропне бомбата и да каже: Елеонора не е това, за което се представя. Някакво... Боже, ние това не го знаем от първи епизод. Ама не, тя си отвори устата за първ път и вика: аз съм от Асеновград, тя от Пловдив. Аз я знам нея. Сеш се и ти такъв. What? Но това е много яко, че сме в България и че и този формат е тук, защото момичетата всъщност знаят история една за друга. Елеонора, сега ще ти кажа, това да тръгна да обяснявам преди малко. Аз имам навика да издигам хора на пиедестали, като виждам, че едно момиче е красиво и някакво много нежно такова. И аз си представям, че тя е елегантна, с страхотни обноски и се държи много яко, много мило и така нататък. В следващия момент Елеонора се оказа: братле, направо направих еди, какво си, ходих там, беше ми много яко, направо стана. И чуваше как говорите си. What? Даже Криси забавя с нея в един момент за някаква дума. Да, нещо каза, и тя беше... Толкова да не ти пука, толкова да не внимаваш. Да. И така, направо, това Аз между другото, като я видях на визитката и на влизането на първи епизод и нали тръгва Елеонора, аз съм някаква... Вау! Да. Падна ми, че нето и аз много си я харесах тогава, обаче сега в момента въобще не вярвам. Ето сега, като каза някой, който много си харесва, аз в началото много харесах Доника, викам, тая мацка е супер. Аз също. Много ще стане за Крис, искам те да са заедно, да са щастливи, той обърна внимание, обаче... Доника много ми хареса в началото. После имаше някакъв момент, в който супер много ме издразни и спрях да я харесвам. Ама сега я разбираш. В момента пак ме дразни, но вече я разбирам, защото аз съм ергенка, която е била вътре. Знам как се държат момичетата пред камера, зад камера, в къщата, когато няма микрофони. Знам как имитират поведение. И това, което тя говори в момента, на мен ми е много познато като история. Да. Така че аз много добре разбирам защо тя толкова много натиска и защо може да е толкова дразнеща. Ако Елеонора не беше смятана за готината в случая, хората много повече щяха да скочат на Елеонора, защото Доника реално, тя е права. Да. Нещата, които говори те забелязали на срещата на Крис и Елеонора на тази вечеря след булченските роки бяха. Да. И нали, той я попита темата за децата, пак стана въпрос и тя каза, че нали, иска деца бала, обаче веднага го газлайтна с: добре ти да мислиш, че света е много гаден. Това показва, че не е тъпа. Това показва, че не е тъпа. Аз не твърда, че е тъпа, така, но веднага го газлайтна и каза: не мислиш, че света е твърде жесток и на къде отиват нещата и колко е зле. Искаш да доведеш наистина дете в този гаден свят. Да. И аз осъзнавам, че тя наистина най-вероятно не иска деца, в което няма нищо лошо. Това е личен избор. Но защо лъжеш по дяволите? Защо лъжеш? Именно, защото аз това не разбирам. Никога не съм го разбирал. Какво стана? Татяна станала фаворитка на Крис, защото се напили и танцували заедно.
Ами тя пък Елизабет каза на Крис, че Татяна какво беше там? Абсолютен статист, секретарка на Леонора. Да. Което... И Крис вика, да. А преди това тя ми е една от фаворитките. Да, тя беше фаворитките. И сега, така е. Да. Така е. Супер. И някакси в момента изглежда, че основният конфликт за сърцето на Крис е между Доника и Елеонора, което аз някакси не го виждах. Ама аз ти казвам, на мен наистина първите срещи, защото аз гледам там, тук покрай Watch Party-то гледах 2 епизода и след това гледах още 2 и наистина мен Доника ми е симпатична и те много добре се разбият с Крис, само че... Само да те питам, може ли ти е симпатична, защото леко дава Елвира вайп или? Не. Даже на тази снимка са едно към едно. Нали? Ами всички знаем. Не, никой не знае как се развиха нашите отношения с Елвира, така че... Не. Елвира ще ми бъде и тя на гости скоро. Верно? Да. Бати кефа. Това нямам търпение да го гледам. Да. Не знам, мене супер много ми хареса как... Сега просто видях снимката на Румяна. Не обръща абсолютно никакво внимание на Румяна. Вика на една среща нямам така. Ами да, аз очаквах да ме викне. Изкарахме си много добре и пак сме щастливи заедно и... Не знам, утре ще викне Цвети Велева на среща и тя ще се ожени. Не, бе, на Криса в момента. Цвети Велева е там. Цвети Велева е там. Много ми хареса разговора с Елеонора, в която тя продаваше идея. Добре, когато не е така, защо не го? Някакво абсолютен маркетинг специалист. Що не скочиш от 2000 метра височина, бях някаква... Тази си е научила скрипта много добре. Именно много това добре. е. Да. Това е топа. В смисъл, това е като за са криптоизмамниците. Инвестиционни съвети. Да, по скрипти, нали ти звънят. Защо не го направиш така и ти си някакъв... Да, човек. Да, защо не го направя? Това са инвестиционни съвети на Цвети Велева. Абонирайте се за нея, наемете я, ще успеете в живота. Не дейте, защото не сме сигурни дали компанията не е скам. Мануела е там, за да пуска някакви топ коментари, обаче... Да. Но да. Тя освен да пуска коментари от време на време, не знам какво друго прави там. А тя троянския кон на Марин? Така ли? Ти си изпуснал, последните епизоди, нали, Маринката си я взе за троянски кони и тя така на коктейли му сипе, нали, какво става вътре за Смятай. Не, това е много хитър ход, Да. защото реално това е най-добрият троянски кон, който може да има. По-добър от миналата година силовето, дето знаеш, тя е абсолютно пони, и по-добър от Елизабет, която влиза на късен етап. Елизабет, значи не знам дали тези неща, които правят с сетъпи, с тройките, четворките, които си говорят, но това момиче винаги е извън групичката, която си говори важните неща за Крис. Ами те казват, елате сега. Аз това казвам. Нали? Но не знам дали тя присъства на тези разговори, дали се коментира, защото нито веднъж нея я няма на тези сетове. А пък продукцията би трябвало да я викнат. Ето, единственият сет, който направиха, беше с Мартина и Бубето, като трите нови. Да си говорят нещо. Те там не викат по имена ти ела говориш за това. Сещаш, те казват, трябва ни в момента някой, който да обсъди срещата на Крис. 4 момичета. И които отидат. Няма значение, разбираш. Така ли е? Да, те не ти казват, Елеонора, Татяна, Доника и Алия, елата да обсъдите срещата на Крис. Те казват, трябва да ни примерно 4 момичета, защото кадър е хубав с 4 момичета, защото ние правихме грешката да седиме по 10 и кадрите ставаха много зле. И те просто чисто естетически казват, елате 4 или 5, нали, за да може да седат окей на кадъра и обсъдете темата. Но не им казват кои 4 и какво да говорят. Не, няма никъде. Да. Ами, тя това каза, че не може да се внедри в групата на Елеонора, защото те са Елеонора, Татяна и Михаела, което също на нас не ни беше ясно. Аз мисля, че Мария е в тази група, но явно Мария не е в тази група и Мария си живее някакъв отделен живот някъде. Не знам, мен малко ми е жал за Мишето. Що? Защото това е някакъв синдром на това предаване. Всички са ми малко yes man. Всички са ми някакво такова. И независимо какво ти подават, и ти си такъв, и... Той ти беше така? Не мисля. Така беше. Не мисля. Да, до един етап беше така. Ама аз наистина съм бил окей с това. Не знам, защото... Тя може да е окей с това. Аз те разбирам. Ти беше по същия начин. Ти също беше, аз го разбирам, това няма проблем. Да, аз го разбирам. Ти беше същия. Не, аз... Същия беше Марио, не ме кара ти вада кадри. Да бе, аре, коментирала съм те. Имала съм записки за тебе. Това е най-якото. Но да, аз съм окей с това, но еди какво си, но еди що си, но аз съм окей с това, разбирам те, окей съм с това. Не съм окей с това. Аз не разбрах как може той да каже, аз целунах Алия и тя да е. Окей. Как окей, бе? Какво да каже? Как така ще каже това нещо? Това е абсолютно, това е синдром на овертинкъра.
В смисъл, ти искаш този човек за себе си и знаеш, че... Той идва и ти казва, че друга жена реагира. Истински емоционално интелигентна. Аз ти казвам. Марио. Слушай са. Момичето не иска да... Има и неувереност, има несигурност в нея. Защото тя иска този човек и си казва, че аз ако му се нацупя и той не направи първата крачка, ние сме счупени. Мисъл, и аз трябва да го разбера, аз трябва да го приема, защото знам, че на нас ни е писано да сме заедно. Не е окей да си неуверена. Защо тя живее в приказка? Тя живее в приказка, в която те накрая с Марин печелят. Тя живее в това, обаче живее в страха, че тя ако каже нещо, той едва ли не ще остави. Това е грешно. Не можеш да потискаш себе си, защото те е страх, че мъжа ти или мъжа, в който си влюбена, няма да те хареса, ако му кажеш, че е направил нещо грешно. Не можеш да живееш по този начин, това не е окей. Съгласен съм. За това казах, че ми е жал за нея. Аз за това ти казах, че не реагира окей, не може да ти кажа целуна халия и тя да му се хили там и да му обяснява. Да, добре, разбирам те. В смисъл, поне покажи, че ти е станало тъпо, защото няма как да не ти е тъпо. Сигурно. Всички го знаят. Стига. Не бе, така е. На мен тебе приятно ли ти стана? Като разбра, че си ти целували гаджето? На мен не са ми целували гаджето. Телевизионното гадже. Ама не бе, идеята беше, че аз приключих отношения в момента, в който изобщо те започнаха разговор. Ама аз това ти казвам, че не смятам, че съм в същата ситуация. Аз много пъти казах, че в момента, в който се опита... Канят ни на цигара. В момента, в който... Още до 5-ти епизод, примерно казвам, в момента, в който мацката тръгне да си търси някой друг. Супер, само че да знае, че не може да се върне назад. И го приложих, защото това е правилно. Се тая. Виж, от тази гледна точка, да, обаче от друга гледна точка на това, че беше Yes Man си, Yes Man, защото ти беше супер такъв чил, разбран, нали, каквото и да става, ти беше, да, окей, аз това го разбирам и почваше да философстваш някакви. Това, защото съм разбираш човек, мога да вляза в положение, емпат. Ще ти кажа емпат, това е ненормално, не може да телевизионното ти гадже да ти каже, целувах друга и тя си. Да, разбирам те. Знам къде се намираме. Аз също знам къде се намираме, но няма как да ми е приятно, че телевизионното ми гадже, което оня ден се е целувал с мен, днес е целувал някаква друга. Ама той е гаслайтна брутално. Не или каза, аз още тогава имах, тя се опита, само че аз не исках, за да не развалям нашия момент. Нямаше ли такъв разговор? Имаше. След като има такъв разговор и той го споделя по-късно, тя не е така, той е запазил нашата специалност, какво? След това се целува с нея, сега ми казва, аз ти казвам, Марин е много, много добър в това и след това, пак ти казвам, изявлението. Аз много добър в това. То е... Аз много се кефя на това, което прави, чисто като зрител, но като ергенка ми е много тъпо за момичетата, защото сега примерно Вероника беше при мен на подкаст. Подкастът ние ще го пуснем най-вероятно в петък. Тя наистина откровено си е мислила, че той има някакви чувства и емоции към нея, защото той я карал да се чувства тя специално. Цвети Ненова по същия начин. Това му бяха две от момичетата в златна и сребърна стая, разбираш ли? Да. И той ги изгони. Елена беше, те бяха реално Вероника, Цвети, Елена и Михаела в стаите. Да. 3 от които си тръгнаха. Тоест, нали, ти слагаш фаворитките ти. И в един момент ти ги гониш и това е супер объркващо. И всички момичета след среща с Марин си идват и си мислят, че те са най-специалната. Защото той го играе брутално. И аз в момента, която и да е победителка... Аз не мисля, че той го играе толкова брутално, просто е много хубав и те искат това да е истина. Връзват се. Играе го много добре. Аз това ти казвам, тъжното е, че не е сам Марин в този сезон, защото тогава ще има много повече време и сега започна много трудно да ги гаслайтва. Иначе тогава ще да има време да излиза с едната, с другата, да се запознава с третата и да минава време. Това е интересното на Ергена. Не е интересно... Ти знаеш, че има 9 жени, които са пълнеш и всеки ерген има по 3 момичета. Ето ги 20 жени и ти виждаш на втората среща, че с едната си е пребал шансовете и то заради това е скучно вече. Защото този формат няма хляб по този начин. Трябва да се върне един ерген и това да е... Предложение към Ники Николов. Абсолютно. Аз според Звъни мен... ми. Не, Марио не става. Марио няма да издържиш 20 жени. Не. Марио не. Марио ще ги обърка в тотално друга насока. Отивам в фитнеса, мен... изкарвам плочки следващия. Не, никога не. Да, и на комисия отпред, кой ще сложи да ти избира жените? Васко ли? Според мен Ники просто не знаеше, че Марин може да бъде толкова добър ерген. Защото ако е знаел, гаранция ще остави само Марин. Да. Но според мен той просто не е бил сигурен. Няма как да си. Ама някъде от Варна трябва да знаеш.
Така ли? Да. Защото от Варна няма вярна, явно и за мъже се Абсолютно. Абсолютно. Това е... Единственото, което ме притеснява е, че и тримата леко мекат. Мисля, Крис говори малко странно, Стоян мека... Много е странно, защо Крис мека като е софиянец. Ами... Израснал в младост. Не знам. Има някакви такива моменти, просто на нечиста реч. Жените няма да коментирам. Симона като говори, аз понякога не разбирам какво говори. Камелия, знаеш какво ми написа? Ох, човек, това беше скандално за Симона. Защото, нали, някъде бях написала, че... Че я харесваш. Че харесвам Симона и че явно имам слабост към Зара Лейки. Да. Защото, нали, предишната ми приятелка беше от Стара Загора и Камелия ми пише: признай си, че ти липсва мекото старозагорско произношение. Човек, тя каза нещо и някой не я разбра, тя го повтори и той пак да я разбра. Не знам дали беше с Крис или нещо от сорта, просто каза защото не разбра. На мен не ми прави впечатление. Как не ти прави впечатление? Не, въобще не ми прави впечатление. В смисъл, аз не го разбирам защо хората толкова много се впрягат в това нещо. Не знам, мисля понякога... Примерно ме дразни фалшивия акцент на Алия. Фалшивия? Да, защото тя наистина има акцент, но пред камера много го заостря. Имаше един момент, ти най-вероятно не си обърнал внимание, но когато Мартин беше там, Алия имаше един разговор с Мартин на бара. Добре. И тя не знаеше, че се снима и говори нормално. Супер нормално говори. И може да забележиш разликата от първата и среща с Марин, когато използва супер много руски думи, когато има много изявен твърд акцент, нали, такъв руски. И следващия момент разговора с Мартин, в който тя е много окей. Добре, не мисля, че това може да е в някакъв момент на притеснение. Не, защото тя е пред момичето да го прави, когато има камера. Не знам, Алия е... Мене ми беше много интересен разговор. Аз също това съм го казвал за... Ако една жена хареса еди кой си, то тая жена... Може би си това ми е жал за мишто. Тази жена няма как да хареса мен. Когато говореше за това, че ако Марин харесва подхода на Алия, то няма как. Това не е мъжа за нея. И това малко е плоско, защото всеки човек е много различен. Ти какво мислиш за подхода на Алия? Аз тук споделям мнението на Мишто. И ще кажа само, че разбирам Михаила защо го казва, защото това, което Марин вижда и това, което момичетата виждат, са две коренно различни версии. Първо, защото Алия, когато отива на среща с Марин, тя може да си влезне в образа, там тя около 2-3 часа, в които е с Марин и трябва да е в образ. Защото, нали, ти знаеш, те отиват примерно на едната среща, държат я нея отделно, него отделно, след това ги пускат и имат примерно 1 час заедно. Пак ги разделят, синхрони, местят втората локация, пак ги събират за още 1 час, което, айде да кажем, дори да им пускат повече време, те имат 2-3 часа среща. Ти, когато играеш роля, спокойно може да държиш образ тези 2-3 часа. Без никакъв проблем, няма да кракнеш. Но докато си в къщата с момичетата, ти там си 24 часа. Ти там имаш твоите неудобства, защото живееш с други жени, споделяш тая с жени, трябва да чакаш за баня, кафето липсва, супер много неудобства и ти няма как да държиш този образ постоянно. И те виждат реалния и образ. И това, което те виждате, всъщност Алия показва на Марин, че едва ли не тя много го харесва и просто иска да се бори за него. И той това вижда. Докато момичетата виждат, че просто тя е момиче с леко поведение. Нека се изразя по този начин. И когато Михаела казва, ако той харесва поведението на Алия, няма какво да харесва в мен, тя точно това има предвид, че Марин, всъщност, нали, Алия за тях е момиче с много леко поведение. И те го виждат, те го знаят, те са чували истории за нея, те са наясно. На мен ми е интересно, защо трябва да го третираме като леко поведение това, а мъжкото преследване да е окей. Защото когато един човек знае какво иска и той върви след него. Аз не смятам, защото Алия се заявява и със сигурност тя е, както казват хората, много е в лицето на Марин. Много е ами това, но тя просто според мен е такъв тип човек. Аз не знам колко е фейк и колко не е фейк. Смисъл, много е фейк, не знам мен, историите. Супер фейк е, но момичето си играе много добре ролята и руската школа и дава съдържанието, от което зрителя има нужда на този етап. Тя е задава някакви там на Руми някакъв въпрос, дето там коментираха, че било супер грубо, не отговаря и... Ама не знам какво беше. Те просто не я харесват. Чисто заради някакви битови драми, дето си имат. Да. Има ли някоя жена? Какво? Мартина харесва Крис много. Вярваш ли го това нещо? Аз не. Че Мартина харесва Крис ли? Да. Не, човек, не. Абсурд. Той дори не е нейн тип.
Аз не го виждам. Какъв е нейният тип? Мартин. Тя някога целувала ли се на първа среща? Мартина ли? Да. Възможно, да. Защото тя каза, че не. Тя ли? Да. Много жени казаха, че никога не се целували на първа среща. Аз викам, човек, това е абсурдно. Това е абсурдно, наистина Това е абсурдно. В смисъл, това е абсурдно. Това не разбирам. Всички тия момичета, абсолютно съм сигурна, че в реалността, ако 2 срещи не ги целунат, почват да изпадат в паника, що не са ги целунали. Тук, раче, 5-6 среща, що ме целуваш, на мен ми е рано. Смисъл? Аз имах такъв проблем с мъж, който много дълго време не ме целуваше. Много дълго. Мъж, с който излизах на срещи, прямо... И вече не излизате? Да. Ама прямо 7-8 срещи не ме целуна. Аз бях някаква... В мен ли е проблема? Да. Явно не си го предразположила. Съвсем леко скъсяваш дистанцията и човека е готов. Ще ти покажа как става. Добре. Трябва ли да те целувам или... Ще видим. На камера ли го правим? Чай, че се притиснах малко. Не. Не сега. Не сега? Не сега. После? В смисъл, като спрем. Това е съдържание за Patreon. Добре. А може Ако беше за някои от другите ергенки, можеше по-липец. Не мога. Добре, нямам идея. Просто имах такъв случай. Това ми се случва един път в живота. И аз бях някаква... В смисъл? Това не е окей. Така че на мен също ми е много странно, защото се правят на такива девственици. Не То знам. не, че ние не бяхме. Ние сме най-девствения сезон в историята на Ергена в световен мащаб. Човек, не дей, защото... Пак ти казвам, не искам да говоря за нашето. Кажи да няма. Не, просто там беше някаква детска радост, черни бомбонки, смисъл. Освен начина, по който беше монтирано и че всичките скандали и битовизми бяха отмахнати, за да може да е истинската любовна история. Там имаше финалисти, които никога не се бяха. Имат една целувка. В смисъл, това е целият физически контакт в цялото предаване. Хора на финал. В смисъл, имаше и хора, които никога не биха допуснали някой да ги целуне в това предаване. Няколко такива. Така че, какво правиш там, защо си там, когато нямаш готовност, ако този човек не ти харесва, защо излизаш на среща с него, защо се записваш в формата. Ние това коментирахме с някой, който ми беше на гости, но не мога да се сетя кой точно. Те колко минали тук? Толкова гости, да. Тук колко са минали. Коментирахме, че на Запад, в тия формати, хората влизайки са много по-разкрепостени. Много ясно. Докато тук, може би защото малка държавата, всички са супер обременени. Защото Нурджан познава Елеонора за това. Може би. Като казах познава, извиня, че те прекъсвам. За първи път споменаха това, че Марин и Михайла се познават отпреди. Не бе, те отдавна го казах. Така, шит. Аз за първи път го чух. Не бе, те го казах още на първия коктейл в София. Тя Михайла си го каза, че го е видяла лятото. Ама че го е видяла лятото или че се познават от лятото? Да, каза го, че са се видяли. Той я направил впечатление, но нали не се имали. Защото тази история знаем, ама не, защото сега както си говорихме лятото или лятото те хареса хиляди, какво си. И беше такъв, окей, някакво чуваме, че всъщност сте се познавали. Да, най-накрая го повдигнаха на въпрос, защото сега някакси играх се, едно не се е случвало. Не, защото, нали... Но всички са убедени, че те са имали нещо и между лятото и Ергена. Нещо се е случвало и че са се виждали и така нататък. Идеята ми беше, че... Tя не би влязла в такъв случай, според мен. Щеше. Идеята ми беше, че някакси са по-разкрепостени, докато тия момичета тук, може би и заради, че държавата е малка, и заради подкастерите като нас, защото те супер много лично приемат нещата. Аз ги разбирам. Да. Защото и аз първите 4-5 месеца приемах всичко много лично, докато не свърши предаването и след това вече толкова ме беше се тая. Толкова имаше хейт към мен и аз щях да го приемам лично. Мен не ме хейтиха много и заради това ми беше се тая. Идеята е... Не, те го приемат лично, защото когато съдим в момента действията на момичетата и на ергените и от това, което се случва на екрана, реално аз им съдя образите вътре. Да. Аз не ги познавам като хора. И това, което аз коментирам, е за това, което виждам по телевизора. А те много често не се припознават в тия действия в реалността, защото първо, че е извадено от контекст, второ, че има някаква предистория. Нали, не винаги целият разговор, който виждаме на екрана, е всъщност цялата случка. Понякога има нещо от предишен ден, което е изпуснато или от редакторите, или от операторите. Просто не може да влезне цялото съдържание. Така че ние губим цялата представа и цялата връзка. И това, което ние коментираме от гадните работи, дори които говорим, е това, което сме видели. И естествено това не е целият образ.
Обаче ти като го чуеш това за себе си, някакси се вглъбяваш, защото всички говорят за това, всички говорят за тебе, ти го виждаш, вглъбяваш се, става ти много тъпо и после се чувстваш много зле. И мислиш, че този човек не те харесва. А то не е така, на мен ми е се тая за тях. Аз мисля, Да. абсолютно ми е се тая. Просто коментирам какво виждам. Но най-вероятно, нали, ако видя сега да правят секс предаването, ще ги нахейта за това нещо и след това ще им е тъпо. Защо би ги нахейтила? Ако е в банята, както в Любов в рая го правеха, със сигурност ще ги нахейтя. Те не пуснаха ли пералния там? Те и пералня пускаха, и душа там миеха банята, огледалото търкаха, говориха някакви чужди езици. Какво се сетиш правеха в тази баня? Но да. Ако е така, ще ги нахейта, но ако има някаква любов, нали, случват се някакви работи, няма ги хейта. Защото е нормално да се случва. Но някакви други хора ще ги хейтат със сигурност. Да. И ще го считат за излагация, което аз не мисля, че е така, защото идеята на реалитито е да бъде максимално близо до реалността. А ние тук много бягаме от тази реалност. Аз това наистина не го разбирам. Не го разбирам как с някой човек, който нямате никаква комуникация, излизате и се хващате за ръце на 5-та секунда, защото сте принудени, и на 10-та среща е рано да сцелунете някакво. Да, странно е. Странно е. Какво мислиш за шпионката на Крис? Дали наистина ще хареса Марин? Или те всички харесват наистина Марин? Това е. Виж това. Има ли шанс според теб? В смисъл, тя да си го хареса, не той да хареса, макар че тя изглежда много по-добре от повечето. Честно казано, според мен, докато тя седи и го гледа просто като външност, той ще продължи да й харесва, защото със сигурност тя усеща някакво влечение, някаква там химия, физика, каквото се сещаш между нея и него. Те всички го усещат, просто защото той е много секси. До първия разговор и след това не мисля, че тя ще го харесва въобще. Тя според мен цялостно си е влезнала само и само да помогне на Крис и просто минава покрай Марин, нали, защото повече е нейн тип, отколкото Стоян. Да. И затова казва, че се е насочила към него. Че тук не знам. Ти ако беше на нейно място, трябваше да помагаш в тази ситуация, само че Мартин е там, не е Крис. Кой ще да кажеш, че харесваш? Марин или Стоян? Честно казано, ако влизам с идеята да помагам само на Мартин и това ми е целта, ще кажеш Стоян. Ще кажа Стоян. Защото е много по-лесно. Защото е лесна плячка, със сигурност. Защото всяко момиче, което се заяви за него, той е такъв: отиваме на среща, хващаме се за ръце, опитвам се да те целуна. Не става. Окей. Точно, смисъл. Да. Със сигурност би било Стоян, защото Стоян ще ми гарантира повече време в предаването. Да, именно. Да. Именно, и освен това ще ми гарантира разнообразие. Обаче, аз все пак влизам с мисията да помагам на Мартин. Именно. Което означава, че трябва да стоя в имението. Ама тя търси ли... ти все пак трябва да получиш и роза. Да, обаче Марин така или иначе дава рози. Той виж, че в момента си изчиства момичета, с които е ходил на срещи. Той изчиства точно така. Той изчиства момичета, които знаят, че не са за него. Точно. И тя, няма да станат. Точно, докато тя не е била на среща, все още ще получи роза. Мислиш, че няма... А Нурджан кой даде роза? Марин. Тя не е ходила на една среща. Тя има една обща групова в третия епизод. Ние сме на 23 в момента, тя не е мърдала никъде. Аз пак ти казвам, първите неща, които чух да говори в предаването са: Елеонора не е това, за което се представя, аз съм от Асеновград, тя от Пловдив. Нурджан имаше в трети-четвърти епизод нещо от този сорт, имаше групова среща, на която отидоха и видяхме как се е била изгоряла и Марин маза цикатридин по баджака. Това е, което видяхме от Нурджан за 20 епизода. Да. Така че, да, в общи линии... Чакай, къде е Гореция, бе? Горица, няма я, не съм си апдейтнала снимката. А тя по-късно ли е влязла? Да. Горица, да. Защото те там имаха един такъв полубългарски разговор. С Крис ли? С Крис. И те нали са от Оклахома и двамата. Да живее в Оклахома. Много... Тя момичето предишния епизод вика: аз изобщо не знам какво правя, губя си времето тук. На следващия епизод и вика, тя вече пак си говорят за деца. На мен не. А какво мислиш за тая концепция с булчинските рокли? На мен лично ми е странно. Аз не знам дали те му ги тласкат нещата на там или той си ги избира.
Защото това е, Срещите са предварително избрани. Да, ама не, аз това ти казвам, не знам дали редакторите са му ги избрали тези срещи, първата с децата и готвенето, сега с булчинските роки и така нататък. Някакси супер го тласкат в една крайност, пък този човек, въпреки че е на, аз не знам колко е, 35 ли е? 37-8. Ами да, добре. Не, знаеш ли защо? Защото той влиза с заявката, че си търси жена за семейство. Да, бе, ама... И идеята е, че той вече ги проверява, отсява ги. Едва ли не, ако ти не си готова за семейство, ти не си за него. Защото той влиза с тази заявка и затова при него сторилайна върви по-към семейно огнище, домакиня, съпруга, майка. Разбирам, ама е тенденциозно. На мен ми е тенденциозно. Не съм сигурен, че ми харесва. Тласкат много нещата в тази насока. И със сигурност дават някакви фалшиви надежди на жени като Татяна и Доника. Плашат Елеонора, която за малко тя каза, че е получила паник атака. Което... И дават на Мартина възможността да облече булчинска рокля. Иначе кога ще се случи това? Те си предлагали брак. И как приключи всичко? Няма значение, пак ще предложи, няма умре сама. Не, те пак ще предложи, тя ще съгласи ли, то това е идеята. Да. Елеонора, аз до някаква степен я разбирам, що получи паник атака. Но чух и друга гледна точка, която... Коя гледна точка? Която изглежда много фейк според другата гледна точка. Говорих с един човек, който каза, че това много му е напомнило на реакция на жена от миналия сезон в подобна ситуация. Нормално. Аз това ти казвам, че малко това е репродукция. Много, много червен флаг. Аз ти казвам, Стоян е Виктор от предишния сезон. Леко кринч, не може да води съвсем разговори с жени, не се изразява така, че да го разберат винаги. Аз бих казала, че е повече Васил, защото... Не, човек. Има повече Васил вайб според мен, защото Васил се нагаждаше спрямо момичетата и която каквото и да му каже, той се съгласяваше с всички. Стоян прави същото. Крис прави същото. Искам деца, не искам деца. Мамо, снимам. Да, айде. Чао, мамо. И на мен извъня мама, между другото. Защо не вдигна? Няма, не знам, да не прекъсвам тук. Не бе, когато звъни мама, винаги вдигна. Мама ние се чухме точно преди да дойдеш. И Кристиян се напасва по всяка жена. С Доника говори по един начин, с Татяна говори по друг начин, с Елеонора говори по трети начин. Мислите му са различни, с Мартина говори по четвърти начин. Аз ти казвам, замисли се внимателно. В следващия момент Виктор... Аз съм съгласна. Виктор и Бранимира. Стоян го прави същото. Стоян. И Симона. Да, едно към едно смисъл. Той човек, не знам, най-вероятно няма да стигне до целувка, понеже Виктор стигна до целувка. Аз мисля, че Стоян също ще стигне, но на финала. С Симона ли? Не, аз за Симона ти говоря. Не Именно, аз това казвам, защото Виктор поне стигна до една целувка с Бранимира и двамата да усетят, че не е нищо вау и тя да си тръгне. В смисъл, тук просто стигнаха до един скандал от Бати Тапанара, или Бати Шибаняка, или Малумника, или каквото му казват. Бати идиота. И това им беше. Той даде роза, но според мен нещата приключиха там. Не смятам, че... А пък със сигурност той не трябва да върви повече в тази посока. Снимам. Да. Не подкаст снимам. Истински професионализъм, дами и господа. Ето ти клипче. Кой е това? Силвия, човек. Аз я чух, между другото, викам Силвия Толия. Да, тя. Извинявай. Не, нищо. Това ти казвам. И Марин просто не е Мартин. Не. Бате. Не знам. Евала на печалята. В смисъл... Ти си му фен, искаш да се запознаете? Не. В смисъл, ти не искаш да ти е приятел. В момента, в който го вие, че е по-висок от мен, ти разбираш, че живота ми ще... 1,88. Малко по-висок ще. Това ти казвам. На мен живота ми ще приключи, аз съм някакъв такъв. Филип ми е приятел. Това ми е достатъчно, разбираш ли. Сега, ако и този ми е приятел, съм някакъв, окей. Аз. Enough is enough. Да. Любо Жечев има 20 годишно гадже, човек. Сеш се. Той!
Give me a break, okay? И гаджето му е много готино. Именно! И е така. Долу е. Топ мацка е, да. И е много пич, между другото. Да. Не знам дали е много пич, ама Пиче, тя едва един път на Watch Party. Да. Много яка. Няма да дойде съвсем вече. Ти затова ли не идваш на Watch Party, защото Любо идва и... Не заради твоята приятелка. Не знам, защо не идвам. Не идвам, защото не знам. Шегувам се, говоря. Ще ми кажеш после. Да. Да, ами, добре, значи няма да се запознаваме. Няма да се запознаваме с Марин. Нещо друго имаме ли да кажем? Не, аз, виж, не знам, нямам необходимост да се запознавам с него. Не съм му фен, но гледайки Ергена, това е печагата. Буквално, аз ти казвам, този човек манипулира както никой друг до сега. Това ти го беше споменала Виктор. От първи сезон той беше детска игра. В смисъл, той си хареса 3 жени и си цъкаше с 3 жени. Марин може да не харесва нито една, но ние няма как да знаем. Според мен е точно това ситуацията. Той не харесва нито една, обаче знае какво хора се е хванал и трябва да го изиграе до края. Ами... И си е хванал сторилайна с Михаела. И се опитва. И си върти там. Не знам. Мене това, което не ме кефи е, на нея и казва някакви неща и след това вика има нещо, ама то не е всичко. Кажи го на нея, кажи на нея, че има нещо, което липсва. Той нали каза, искам да си малко по-настъпателно да се бориш за мен. Какво значи за него това? Еми... Това са някакви клишета. Според мен... Това ти казах, това е което имах предвид и в тези речите там, дето им задаваха въпроси и трябваше да гласуват кой е най-перспективен, кой е най-успешен, кой е най-искрен, кой най-много иска да помага на хората. Една идея твърде политкоректно, една идея твърде всеобщо, нали, мечтата му е да е инфлуенсър, което е да живеят новите професии, но... Според мен това, което той направи с Михаела на срещата им в галерията и което и каза, че нали, иска тя да бъде малко по-настъпателна и да прави някакви неща, да не е толкова пасивна и така нататък. Той малко все едно се опита да избяга от ситуацията, така че да покаже, че тя вече не е фаворитката и да вкара, нали, да прокара Алия и Бубето. Ама защо вкарваш Бубето? Аз не смятам, че той ще има филм с Бубето. Защото тя вече е на 2 срещи с него. Колко 2? 4-ти ден там. Не знам. Не смятам, че Бубето има какъвто и да е казус човек. Аз поне надявам се да е така. Не го виждам. Човек, те бяха на басейна, той легна в скута. Какво да прави? Ама той знае, че... Не знам, може би заради това му е чил с по-зрели жени, защото се преживели нещо. Ако легне аз мисля, че много я подценявате Любомира. Защото и момичетата мислят, че тя не е конкуренция и че тя няма шанс и че вече има образувани фаворитки и така нататък. Мисля, че много я подценявате и не знаете колко добра може да бъде тя в манипулация. Ама тя е Алия, само че на български. Да, тя е той вече си има Алия. Алия изглежда по-екзотична и ще му е по-интересна. Не, те са много различен тип, защото Алия е много... влиза по много женски начин. Докато Бубето влиза малко томбой енергия. Хем изглежда добре, има хубаво тяло, обаче има много това брото в нея. Тоест ти хем можеш да си имаш много добър приятел в нейно лице, хем може да имаш готино гадже. Сещай се. И ти тук вече... Аз първо ще ти кажа нещо, защото няма смисъл. Добре. Да. Не знам какво си мислиш, но ти казвам... Не. То не е изобщо във връзка с Ергена. Okay. Смешка е. Добре, кажи се. Не. Що? Защото... Държиш образ. Не, замесени са други хора, аз не искам да ти имам имиджа. Не бе, човек. Просто на ебавка... Хубаво. Какво ще ми кажеш? Няма проблем. И аз ти виж записките, нещо изпускам. Не, аз това си бях записал. Само това ли си записал? Това ли ти бяха записките? Аз на шега го оставих него. Тръгнах да записвам. Аз помня. Виж, на мен ми хареса Мария, че подходи с разбиране към Стоян и някак се опита да му даде все пак някаква земя, на която да стъпи и той да се почувства човек нормален и всичко да е наред. Доника ми хареса, че гласуваше адекватно и се опитваше да мисли кой човек в коя ситуация е най-искрен и най-добре или каквото и да е. Симона е супер байъст, много е предубедена и дразни ме, смисъл, наистина ме дразни
поведението и вече. Цвети, тя тотално мина към телевизионен образ, вече по никакъв начин не търси любов в предаването. Не знам дали някой е търсил. Вероника, чао, Вероника. Да ги знам другите, те си тръгнали отдавна. Иляна ми е сладка. Не знам дали си го е харесала, не знам дали е образ, не знам дали е влюбена, но факт е, че си харесва момчето и си отстоява и говори добро за него, показва някакъв стоицизъм, не си променя мнението, не се влияе от другите. На мен това ми харесва. Кефи ме. Имам усещане, че съм я виждал някъде или че я познавам. Тя от София ли? Плевен. И толкова му се дърпа. И с това мисля да приключим днешния подкаст. Извинявайте. Благодаря ви, че бяхте с нас. Чао и до скоро.